There's a fire, but no fire brigade. So tonight we're losing this fight. Oh, so tonight is no. И така, какво става, хора? Днес ще правим унбоксинг на един телефон. Както сте видели от заглавието, този телефон е Xiaomi Redmi Note 15 Pro Plus 5G вариант с 256 ГБ и 8 ГБ RAM. Избрал съм синият цвят. Ето, това извадих вътре от кутията, така представлява. Ако може да се види, телефон е с процесор Snapdragon 7S Gen 4, който за мен е много добър вариант за такъв бюджет, среден клас телефон, да го кажем, не е толкова бюджетен. Като се има предвид предишните бюджетни телефони за колко пари бяха, сега тези вече са в среден клас. Скоростта на процесора му е 2,7 ГГц. Размера на екрана му е 6,83 AMOLED екран с 120 Hz, частота на опресняване, което за такъв среден клас телефон е повече от достатъчно, като се има предвид, че дори и по-скъпите телефони, дори и те са с 120 Hz. Екранът на този телефон е защитен с Gorilla Glass Victus 2. Ето, така представлява отпред, така представлява отстрани самия телефон и това е от задната му страна. Телефона разполага с една предна камера 32 мегапикселова и видео с предна камера достига до Full HD с 60 FPS, 60 кадъра. А пък задните му камери, едната му е 200 мегапикселова и другата е 8 мегапикселова, която е Ultra Wide камера с 120 градусова, която е 120 градусова. Едната му камера достига видео до 4K с 30 FPS и Full HD с 30, 60 и 120 кадъра. В комплекта може да се здобиете с един ето такъв чисто черен кълъв и един Type-A към Type-C кабел за зареждане. Както знаете, те по-новите телефони идват без адаптери в кутията, но отделно съм поръчал и един адаптер. Знам, че пише до 100 вата, че поддържа телефона, но аз съм поръчал 67 ватовия, което според мен няма никакво значение, че не съм избрал по-мощния, така няма да загрява според мен толкова много самият телефон, докато се зарежда. И телефонът разполага с 6500 мАч батерия, силициева карбонна. Също има и сертификати IP66 и 68. И след техническите характеристики стартирахме
телефона. Ето, телефона е изчистен от всякакви ненужни приложения, които Xiaomi са инсталирали при стартирането на чисто нов телефон, което за мен е ненужно, както и да го наречем. И телефона се оказа с Android 15, с HyperOS втора генерация или втора серия. Пробвах звука на самият телефон. Самият телефон има и Dolby Atmos звук, който има някаква разлика между стандартния Xiaomi звук и Dolby Atmos. Има даже нещо като допълнително усилване, стига до някъде и след това пише 200 или 400%, което за мен пак е неизползваемо, защото усилиш ли го на 200 или на 400%, то направо самия звук се изкривява и въобще не звучи добре. Нито добавя бас, нито добавя по-хубаво звучение или нещо такова. Просто се усилва повече, което на мен лично не ми допада. Така мисля това да е краят на клипа. Кратък клип да ви представя Xiaomi Redmi Note 15 Pro Plus 256 гигабайтовия, синия цвят и какво има вътре в самият комплект. И довиждане от мен и ще се видим когато се видим. Чао!